Държи го, махни го, дразни ме, ама. Да, Стига. Три. Ей, тиско, дейка, няма спирка, брат. За какво да спира? Бафай да. Трупа е. Аз го правя за кеф. Ти бягай пей пак, кой е първи, кой е втори. За кой високи, за кой средни пръсти и тем подобни. Чоко без тия гад да позиция не се бори. Най-обича да павка без да спори с идиоти, а само с философи и с разни яки маски да бърбори. Ако вярва, че е прав, повярвай му, ще те обори и напред ще се окотори. Левел ъп, като него няма стори. Стой настрани, ако си проблемен, аз не, даже съм си доста демен. Неупотребен, полезен за кучките, мизерен, вулгарен, за маските, дискретно, направо нереален. Липсата. Искаш нещо яко, това е. И бърка в джоба, мамка му той пак е празен. Във Фейсбук гледам пак някой пак е разярен. Батко ти е... Изпира, че го домързя. Излиза малко навън да си търся изкушения. Да, ай сега. Тихо сега. Да не ставам лош. Нали? Разправи бе, галош. Чао!